цял ден. И това е втория епизод. Ти от другата стая мълчиш, защото си тъп. Да. Ама аз съм ти казал. Добре, аз влизам. И аз. Аз тебе дойде. Добре, да, аз влизам. Честно стана тъмно. Аз съм до лавата, светличко ми. Аз ще сложа, ще си паркирам едно легло тук. Къде ми? Василе, я си ми дай леглото, защото ще прибия. Абе, какво легло, бе? Аз имах 3 вълна. Сами ги няма. И аз имах, къде ми е леглото? Абе, хора, като излезахме, имахме много материали. Зомби. Данчо, как се излиза от този? Василе, ние ще лефнем. Не мога да влезна. Ние ще лефнем. Майка ти деба зомби. Вижте сега, стойте на едно място, аз се оставам убият и така се спълним всичките на едно място. Не, не се обичам. Данчо, не мога да се включа. Нима. Данчо, направим гласа на друг сервер, май си. Почвам. Хлебчето на Майнкрафт. Вики, Данчо. Аз. И Васко. Абе, вие къде сте? Аз умирам. Аз виждам Данчо, дай за теб сам. Хилят ма гони. Много ме изо. Скелет те гони! Аз излизам, не мога да се влезна. Вика! Да, ще пречи. Аз съм моя. Коста, То Васил лефна пак. Аз съм лепнал, бе. левна е. Не, бе, блокирам. Аре, бе. Вика! Аз влизам на Вика. Няма да влезаш, бе. Аз не мога да влезна. Деба, аз този канал ще го изтрия. Изтрия. Ами, това си е моето легло. Ама аз съм друг сървър. Наистина друг. Аз го създадах това. Не, да взикам с аз нощ. Какво правиш тази къща на... Абе, това е моята къща, бе. Ама гамайна, Пипале. стария сървър бъгна и сега ще играем в този тъп. Щупа дърва. Ой! Чупиш дърва на баба ти, щупиш. Мога да ти взема малко чиста. Не взема нищо. Вземеш нещото. Не, няма. Айде ми монтираме къщата, кой иска? Аз имам дърва. Взимай дърва, бе, идиот. Не от дървото, къде живеем. Тапунгер. Не. Аз другото. Опажи, идиот. Айде си направим ферма. Кой ме би? Нинчо. Не съм аз да събирам дърва. Какво е това тъпо дърво, бе? Стига с ти бълка лещеста, бе. Аз трябва сърва с го пак с нож. Чит! Не съм чит, бе. Аз събирам дърво. Аз намерих един офис. Ти оправя циганска къща. Опа, бе. Вземи дървото, което имам. Ами това направих, бе, тапанар. Само Данчо взима. Така. И Вики. Почет пред краля. Бази. Не. Ако Данчо ти позволи. Аз не му позволявам. Ами, Данчо, какво? Нищо, ако бе. Викито ти позволи да взимаш в част, става. Вики може ли? Добре. Вики! Ма аз не знам какво да правя. Аз ще да му кажеш, не, бе. Не кажем, че аз не... Чулио е. Бати Не, малката не. къща. Бати малката къща. Не, бе, оставите го, бе. Ай, всички имаме право. Трябва искам да бъде 20 минути. Да, трябва сега там в настройките да оправям, защото Видях Данчо, в момента настройките ми са Вики, клипове Васко. по-малки и аз от съм 10 била. минутки. Хора, айде да се стоим, айде да ни бягаме надалеч. Не, онова беше зор в миналия сървър, защото... Може да взема инструмент. Взимай. Кой ма те бил, идиоти? Не са нас, бе. Не съм аз. Не съм и аз. Аз ще направя няколко неща. Някой оправи ли къщата? Аз, виж колко голяма я правя. Оставал съм. Чакай, я ще... Вие са махайте, отидете, купайте в мината. Разкопвайте там. Някой да събере 2 стака камък. Да, чакай, аз ти оправям бървовата. Аз събирам един стак
Аз оправям колибата, то ще му събирам. Мани се откапа. Мани са, бе! Кой ме удари, бе? Аз не съм. О, отдолу ще направя едно яко. Ехе, кой ме целува? Не съм. Ти си О, цели. Вики, ти къде си отишла? Ето, Не ми ти цели себе си. в дъното. Ай, мама, камък, тя намери камък. Пълно са и. То не е виждал камък. За първи път те виждаш. Кой го бе. сложи това дърво тук, бе? Енчо, за първи път те виждаш дърво. Камък, бе. А ява тук сега знаеш как ще лагва, къде отиваш там? Аз ли бе? На Васко говоря. Стига е, Васко. А ява... Да влизна? О, много яко бе. Нищо няма, май. Аз събирам пясък. Не, сме имали в честа, я вижте. Не знам. Май има. Обаче... Имаш. Аз... Ако вземе всичките неща, няма да влезете. Та къща е много странна. Много яка. Не знам. Напайте втория етаж. Чай, бе, аз първия не съм ти направил, ти втория. Някой да почне. Какъв е то луксозен хотел тук? О, не тук. И имаш много. Кой е вълка в честа? Не съм, аз сам дърво взех. И една кирка. Надам, че му дал. Вика. Който отваря честа да си казва името, да знам кой. Аз не взимам. Текирович. Баси къщата. Яка ли? Да, бе. Малко е тясно. Да, наистина. Къде сте бе? Върнете, взимайте пясък, трябват ми прозорци. Пясък ли? Да, От отива. тревата? От газа ми. Върни, взимай пясък. Да, аз ще донеса, бе. Добре, хайде. Аз имам 16. Някъде към 40 ще стигне. Пясък. Да. И... Кой има камък? Аз Елате да ми донесете. имам. Да, аз ще донеса пясък. Добре. Танчо да ти дам ли? Пясък ли, бе? Ето, Танчо. Виж го пред. Да, не ще събера. Виж го пред. Ама фърли го, бе! Фърля го бе. Кой си го фърлил, бе? Да, как се фърля? Тя Викито го взима. Задържаш. Каквото искаш да хвърлиш. Фърля го бе. Викито го взима. Ето бе. Ама... Оле, майко! Това е чакъл, бе! Грава, бе, това! Аз не съм намерил. Аз съм намерила, искаш ли? Не. Ама как се фърля? Аз не знам какво става. Е, така го държиш. Мен свърши дървото екстра. Да, аз съм 20 за мен. А това дърво тук ще го изкърта, дразни ма. Не, бе, Дани. Тъпо е, бе! Твоя къща. Мани са, това не е камък, бе! Това чекам. Чакъл, бе, не чакал. А това камък Да ни кажеш чатал. Пуда съм те чакал. Аз съм... А, не, паузира го. Данчо, това камък ли е, дет ти дадах? Не, бе, аз намерих камък, не ми трябва, благодаря. Аз събирам. Ама аз ти го дадах. Намерих си камък! Аз събирам. Ама аз ти го дадах. Мани са. Аз събирам пясък. Мани са. Събирам. Мани са. Събирам пясък. Дани, събирам ти 30 пясък. Да, идвай го до нас и по-бързо. 29, 30. Айде. Аз имам доста. Мен взе да ми лагва, ще спираме. И мен. На мен не. Дани, донесах ти 31. Аз 32. 33. Ничо, имаш ли дърво? Аз Всеки, който има дърво, да идва да ми донася. Аз си домашно донеса. Ама стак не е толкова малко. Колко? Ми 64, един стак ми донеси. Аз имам 20. Нека, ще стигне. То малко смесено, Аз защото... имам 35. Пясъка да ти ги донеса ли? Не ми се... Да, ява го донеси. Здравейте, аз учим да затървя. Ще освета малко. Паднах тази дупка. Кой направи тази дупка? Ти. Не съм аз. Не човека. Ничо не е търса. Вие къде ходите? Вие къде? Грего, това е гравел! Ето. За теб. Това е такова. Дани, давам. Дадах ли То ти? ми фърли пръст, гледай го, бати тъпя. Аз ли бе? Кой друг? Дадах ти Кой може? пясък. Айде, пликатор идва с 32 пясък. Дани, виж. Къде ги намери бе? Дани! Взе ги, бе. Ще ги взела. У мен са. Виж.
Взех половината. Аз отивам за пясък още. Сега ще дам и 20. Чакай да ги таком. За кой взе клаптик тейбъл, бе? Чакай бе, да го сложа другади. Ей тука. И честа го сложи някъде. Убих крала. Става тясно. Ей тука, после ще го оправим. Дани, Да. стак и 16. Аз ще спирам епизода вече. Не, още 5 минути. Оф, добре, хайде. Дани, да лъж. Дъло. И предварително казвам, може да се наложи да си го изрежа. Да лъж. Дай де! Вики, не го взимай. Аз събирам Друг пясък. още 16. Мерси. Спаси ми живота. Гледай, аз работя повече от Дани. Хубаво, аз работя повече. Аз работя повече от всички, само аз дам, че работим в къщата. Аз събирам пясък. Събираш. Събираш ти. Данчо, да ти дам ли? Така. Моля, крафтинг тейбъл, много тъпо го сложих ти. Ами, съжа, нямам време да таковам. Дай, сложи го е там до печката. Добре, и честа ще взема. Аз имам на къщата. Отивам на къщата. Абе, кой го сложи този торч тук, бе? Не име, ще прибия. Не съм. И сега като почне... Не ме виждаш. Кой взел всичко честа, бе? Мани го честа от тук. Аз ще го взема. Аз имам чест. Къде Не са? ме поема вътре в честа. Къде сложи крафтинг тейбъл? Я го туря тук до печките. Извинявай. Извинявай, Вики. А аз идвам при вас. Абе, кой взе стъклото, бе? Виж кой имам аз. Виж. Мани са от тук, Виж. бе. Добре, бе, нима. Аз едно стъкло. Имам чакъл. Имаш ти нямаш мозък. Бази камса. Ми легло, бе. Видя ли, че някой е взел стъкло? Разе. Василе. Чакай сега, мани точно там. Че не можем там. Мани го дай. Обрал си всичко, бе, Василе. Василе. И съм убрал Лазар. Не, дай да сложим честа друга, защото тук не може да го отваряме. Ай, слагай тук стъкло прозорец, бе. Мани го стъклото, бе. Ние не можем да отваряме честа, бе. Ай, са, бе, може. Не може. Може, бе. Що този... Ето, аз го отварям. Чай, аз запомня. Беле. Ай, бе. Ай, бе, кълъв. Аз го отварям. И аз. Аз имам Трябва да 30. спим. Аз имам 38 честа. Аз имам две легла. Някой има ли случайно легло? Едното легло беше моето. Аз нямам. Едното е мое. Аз нямам легло. Къде да го сложа, вас? Няма кол. Бабата вика за храна. Няма кол в печката. Аз взех таковата. Стига си слагал. И така, това беше епизода.